Здравейте, днес снимам на Майнкрафт. Снимам на 1.10, но не най-новата версия. Ще трябва този свят да гледам другия свят ми се загубил. И не знам. И той също си. Не, явно другия свят е загубил. Ами добре. Или съм го изтребил и нещо направил. Значи така. Ето това, което съм събрал до сега, но не съм снимал. Само първата част, която е на стара версия. Може и клипа да го маха, но няма да го маха, защото един проявяват интересно тази към което съм почнал да правя. Както казах в предишния епизод за мултиплеер, няма да правим. Няма да правя аз. Мога да кажа само синглплеер, нали? Така, какво... да, в един епизод ще да правя тук една ферма, която... Защото... имам много семена и някакви... Чуквай... Кренък... Значи това е с такова мога да го чукай. Ще това мога супер. Какво става? И наред така, започна нещо, някаква... Нещо такова да се направя крема като фермичка. Ето имам 5 семена, 2 сърбенка, така. Нали, това е гранит. Мисля да дали обясня нещо. Още на... сега ще правя. Погледна граница. Значи какво става? Не знам, че се качих, но... Добре, така. Ето, видите на лузе. Да, това си може да кажа, че той говори на английски, пък Майнкрафт ми е на английски, що е тъй. Нещо такова, обичам да е на български. Въобще тук няма се разсъди. Явно трябва да сказа на следващите инструменти, за да бъде да се изравни. Да. Това ще е втората част от моето оцеляване. Ако някой ще дървен част, ще е втората. Ще е втората на епизода. И ясно се това го изтрил, но това ще е втората част. Да. И така ми се вярвам, защото... Какво е? Нали, зараз съм спала. Така. Но тук е 10. Споделение, когато нямах този канал, когато въобще не снимах, се чуя да ще направя на точка 10 версия нещо, и ето ще направиха. Ето ще направиха. Ще търся... Това е много гъби. Аз не искам да ви. Си някакво животно да намеря. Те вече няма смисъл да има датка на Ивона, тая Ивона няма какво да я правя. Така че... Игра на мирно. Игра на... че това е так. Мирно сме, няма да заключвам. Това е най-гъмното, което направи от 8 10 да заключваш на мирно на това играеш. Аз не виждам смисъл в тази функция. Ето после. Влезам с тъкча. Пак и... За това да кажеш да се...
Пишите в коментарите и ако не харесва да ще почнете на дефолт. На мен не е проблем. Но повече предпочитам толкова кетчъп, защото кажете колко хубаво красиво. Да. Аз такива са едни оранжеви. Ето стои тук. Какви са? Ето слънцето криво. Ето тук трябва да се взема коси за отграда. От тук, ето така. Ето така тук. До тук ще е. Доста голямо. Нищо. Ето вече да ще взема. Ще... Е така някаква импровизирана къщичка. И около фермата ще се служа оградка, няма смисъл. Защото да кажем буквално, че и фермата ми ще не бъде в къщата. Да. И за да се различи, ето така ще направя. Тук нещо такова ще сложа импровизирано. Тук малко по-високо. Ето да така. Еми това ще бъде за втората част на клипа. Харесвайте, пишете в коментарите, ако се наточи пак на другия, абонирайте за моя канал MustakaBG. Абонирайте за канала ми MustakaBG, че да. Харесвайте, дайте позитивно, оценявайте, само един сега. Хайде стига да. Това е. Абонирайте за моя канал, оценявайте. Ето сега, се впет да завършим клипа. Харесвайте, оценявайте. И ще се видим в следващия клип. Това е за сега. И